Здравейте! Когато лятото си купих Чероса 62 Travel сета, не знаех, че ще стана голям фен на марката. Но ето ме с този Travel сет, който си взех покрай Коледа. Сол де Жанейро го обявиха в края на есента, че ще пуснат тези коледни сетове. И Нотино съответно доста бързо ги заредиха и още по-бързо свършиха абсолютно всичките им сетове, които бяха най-разнообразни, но аз бях любопитна относно тези аромати. Останах впечатлена също и от душ гела, изключително много. Имам една малка опаковка, но вижте го, прекрасно е, много са симпатични и ще ви кажа след малко кое ми е любимото, тъй като се оказа, че две от тях ми станаха любими, а другите две не чак толкова любими. Сега ще ви покажа вътре как изглеждат. Ето ги и вътре, изключително симпатични малки шишенца, капачката се затваря много плътно и много добре. И съответно, аз първоначално в предишния сет бях опитала ето това 62 номер, който е с солен карамел и шамфастък. Много добър парфюм, който става за носене и през лятото, и през зимата, но абсолютен фаворит е ето това Чероса 68, розово шишенце. Не мога да живея без него, даже съм си взела и голяма бутилка. Той е с жасмин и розов драконов плод. Много хора ме питат с какво съм се напръскала. Усеща се даже и на другия ден, особено ако се напръскам вечер. Примерно пижамата ми до сутринта мирише, и след това. Чероса 62, подарила съм на майка ми едно. Тя също го харесва, но пък хората около нея още повече го харесват, защото постоянно я питат с какво се е напръскала. И по-малко любимите ми, това са Real Radiance и Чероса 40. Не са лоши, но някак си не са по моя вкус. Тук в Чероса 40 има ванилия и това амбър плъм. Аз го превеждам като амбър слива, нещо от този род. Тук, я да видим, има и шоколад. С някакви шоколадови нотки, честно казано, нося ги, но не толкова много, колкото Чероса 68. Не съжалявам, че си взех сета, просто тази марка ми е много любопитна, тъй като преди няколко години, може би 5-6, когато се появи на пазара, всички говореха за нея, всички я хвалеха, но в България, в нашите магазини физически не се продава и единствено в Нотино можете да се здобиете с Сол де Жанейро. Те постоянно пускат някакви нови продукти и се надявам да имам възможност да опитам и някои други техни неща. Ако спестявам, ще опитам. Много добри, много. Не очаквах, препоръчвам ги. Може да си ги вземете от Нотино. Понякога има големи промоции с 20% отстъпка. Това от мен за днес. Пожелавам ви приятен ден!